В какво положение вие се чувствате неудобно на сцената? Какво не можехте да овладеете? Кой жест? Не съм изпитал, сега се сещам. Какво не може да правите? Не мога да се смея гласно. Така не мога. Не знам, защо аз се окажа така малко. Не знам от коя школа да ме... Те мене не ме числят към никакви школи. Се ме оставят на страна, не знаят къде ме сложат. Да има течение, школятам се. То не е лошо. Моля? То не е лошо. Не, но... Например, аз не знам така 5 вида смях. И ми не се смеят 5 вида, знаят различни. Иначе... При мен и смехът, и сълзата идват така по органичен път. Трябва да ги подготвя. Наистина трябва да ми е смешно, нещо да се засмея. Затова не се чувствам много неудобно. Какво да овладея, като което съм овладял жест. Помня, млад актьор не знае къде сложи ръцете, примерно. Едно време завиждах на Лео Комфорти, че ръцете му, където иска отидат, всякъде излизат. Аз се чудех моите къде там беше от началото на име, като репетирахме първата пиеса в театър Дамяна Мейкорс. След което след години аз се улових, че също точно да ръкомахам, даже малко повече. И моите отидоха там, където трябва. Но смеха ви го научихте, гръмогласния? Не мога да се смея така, да играя, че ми е смешно. Трябва да ми е смешно наистина. Трябва да ми е тъжно. Има някои могат да се разплачат по така технически начин. Аз това не съм овладял, да кажем. Аз трябва да се подготвя, ако сълза случайно ще се появи в окото ми, трябва да я подготвям от първо действие, за да може до трето действие да стигна до сълзата. Не като наближи да изведнъж да направя някакъв номер или трик, както има актьори, може би и това са овладели.